Сега рязко сменяме темата. Връщаме се в студиото и по Viber, където ще си говорим за политика. Тук е Арман Бабекян. Здравейте. Здравейте. Имаме жива в Viber връзка с професор Огнян Минчев. Здравейте, господин Минчев. Здравейте. Така, първо, тази сутрин прочетох, че имаме ново изобретение в българския политически живот. Нарича се протокол за вземане на решение. Ще има в некоалицията с глобката. Тоест няма да подписваме явно нова коалиция. Господин Бабекян, как ви звучи сега това нещо? Господин Иванов е проявил творчество и е намерил думата. Така ми изглежда. Господин Минчев, на вас? Имаме ли връзка с господин Минчев? Ето. Господин Минчев, как ви звучи протокол за взимане на решенията? Мисля, че участниците в настоящото управление могат сами да намерят начините и процедурите, чрез които да си партнират. Не зная какво би означавало това протокол за взимане на решения. Предполагам, че означава някаква форма на документиране на споразуменията, текущите споразумения, които постигат по различни проблеми на управлението. Така ми звучи. Добре, господин Минчев, голямата тема извън приемането на бюджета в политиката е проектът за нова конституция на Продължаваме промяната, Демократична България. Отскоро разбрахме, че ГЕРБ заедно ще участва в нея. На вас как ви се струва проекта? Има доста спорни моменти, има такива, които вече знаем, че са почти изчистени, например, мандатността на кметовете като че ли отпада. Как ви се струва обаче идеята за един вид ликвидиране на служебните правителства в контекста и в смисъл, който ги познаваме в момента? За мен това е много важно предложение за промяна, поради простата причина, че статута на служебните правителства по начина, по който той бе употребяван през последните две години, очевидно показва, че има сериозен проблем. И това е проблемът, който заплашва, застрашава българското конституционно устройство на парламентарна република. Тогава, когато се появи политическа криза от мащабите, каквато ние преживяваме от последните години, президента да концентрира в ръцете си цялата власт по едноличен начин, безконтролен от страна на парламента за сериозни периоди от време начин, което не е допустимо и не е легитимно от гледна точка на българското демократично устройство. Ама това не се ли прави специално, извинявайте, това не се ли прави специално сега за президента Радев? Тоест, опитвам се да разбера дали не е някаква промяна в Конституцията, в най-важния закон, произведена чисто в контекста на сегашните политически взаимоотношения. Добре, днес президент е Радев. Ако утре президент стане, примерно, Христо Иванов или Кирил Петков или каквито и други имена си преценете да използваме като казиха, за целите на тази хипотеза, ще бъдете ли вие удовлетворен от възможността, който и да е от тях, който и да е български политик, който е избран за президент, да разполага за сериозни периоди от време с подобна концентрирана еднолична власт, в условия, които радикално надвишават хипотезата в самата Конституция, тъй като служебното правителство е планирано да бъде едно оперативно правителство, което да подготви следващите избори и да осигури оперативното управление на страната през 2-3 месеца, когато това ще се случи. За щастие, през последните година и половина ние видяхме много по-големи мащаби на упражняване на тази служебна власт. За щастие, аз не съм в позиция да давам отговори, да задам въпроси. Господин Бабекян, как ви се струва на вас проекта за нова конституция? На места глуповат, на места излизащ от заявките, които предварително бяха дадени. Като президента Радев. На места изключително ефективно. Не мога да кажа, че това е лошо или добро. Има нюанси при всички положения. Доброто при всички положения е в посоката, която трябваше да се работи по отношение на правосъдната реформа, в смисъл съдебната квота, правосъдната и така, прокурорската и така нататък. Там има находки, които са стари. Находки в кавички. Стари решения, които, слава Богу, се дотътриха някакси до проект за нова конституция. Има и откровени глупости.
като някакъв странен разказ видях в член 3 на тема Кирил и Методий, който бе просълзи. Буквално. Имайте предвид, че Конституцията ще върви по възрожденските идеали на нашите възрожденци. Ама докато стигнем до възрожденците, има и други уникални открития, че Кирил и Методий, делата им, те са борили хората за равноправие. За равноправие да се бориш в рамките на една византийска империя е изключителен. Това е един от интересните въпроси по отношение на Конституцията. Ама не говоря за глупости, не можеш да пишеш глупости в Конституцията. Един от интересните въпроси по отношение на този проект на Конституцията, че се намират доста неща, които като че ли отвличат разговора към посока, която не е по същество. Имайте предвид, че оказвам позицията на човек, който е фен на това 24 май, да получи онова тежко място, за което, което от глупост ще бъде употребено, а няма да бъде реализирано смислено. Защото такава дата трябва да е, трябва да има масов консенсус, трябва да има разговор, трябва да говорят учени, филолози, учители. На седмо място политици. Сега ли му е мястото на този разговор? Особено когато го правиш набързо, не му е мястото. Най-много да употребиш този празник. Това ще постигнат. Пак казвам го от гледната точка на сторонник на това 24 май да бъде националния ни празник. Сега ще бъде употребен, сдъвкан като парцал и ще предизвика конфликт вместо консенсус. Господин Минчев, отвлечен ли беше разговорът по същество за конституционна реформа? Аз не смятам, че този разговор е бил отвлечен. Две неща бих искал да кажа. Първо, основният проблем на конституционната реформа е правосъдната реформа. И там трябва, когато се правят каквито и да е промени в Конституцията, да се има предвид, че независимостта на правосъдието трябва да бъде гарантирано с балансиран пакет от мерки. Не може просто да пипнем едно, да пипнем друго. Основната цел е именно да сложим бариери пред контрола на олигархичната власт върху правосъдието, трябва да бъде постигната, повтарям, чрез система от мерки, които да бъдат внимателно балансирани. Този разговор трябва да бъде проведен внимателно, а не да имаме нова проява или рецидив на старата практика, да се пипне едно институционално решение или позиция, друго да намалим това, да увеличим това и да назовем всичко това правосъдна реформа. Това е, което мога да кажа като не юрист. От гледна точка на баланса на властите. Второ, от гледна точка на предложението за 3 март, аз лично не смятам, че то е отвличане на вниманието, защото моето лично мнение е, че България в настоящата ситуация особено силно се нуждае от смяна на тази ментална инфраструктура на средния българин, който трябва да разбере, че неговият национален празник не е просто благодарност на някой друг, който е дошъл и го освободил, а неговият национален празник изразява неговото собствено достоинство и приноса, който той има като нация към живота на човешката цивилизация, към живота на другите нации. Въпроси към двамата. Трябва да бъде направен. Въпроси към двамата. Част ли е от некоалицията ДПС, господин Бабикян, и нещо лошо ли е това, ако е? Очевидно е част. В смисъл, естествено, че не е написано на документ, протокол, ще декларация. Протокол за взимане на решение. Няма никакво значение какво ще пише в протокола. Българите отдавна свикнаха да виждат действителността със собствените си очи. Тъй като почти нищо не се произвежда, освен Великоморавската мисия да се стигне до конституционни промени. Шегувам се, разбира се. Защото господин Минчев е изключително прав. Това не е правосъдна реформа. Това е опит за конституционна реформа. За конституционни корекции. Това не е правосъдната реформа. Тя засяга още 6-7 закона на подконституционно равнище като мнозинства. Това е къртовски труд, който трябва да се извърши. Не знам по каква причина настоящата сглобка реши да скочи на най-високото стъпало, подминавайки предните стъпала, защото те трябва да се извървят. Иначе ще бъде една мимикрия. И без друго имаме олигархия вътре във властта. В момента. Господин Минчев. А ДПС, да, понеже зададохте конкретен въпрос, всъщност това, което виждаме, къде се вижда това, за което всички питат? В назначенията. Изключително просто е. Всички контролни органи,
ключови агенции и тези, които са ресурсно обезпечени, се разпределят на този принцип. И там виждате хората на ДПС. Там виждате хората на ГЕРБ. Виждате и да продължаваме промяната. Някога на тези неща му викаха 3-5-8. Сега не знам какви са съотношенията, не съм добър по математика, но очевидно ги има. Господин Минчев, участва ли ДПС на практика в управлението и нещо лошо ли е това? Очевидно участва в управлението. ДПС е част от съществуващото мнозинство и кадровата политика на правителството показва, че фигури свързани с ДПС, като например заместник гуверньора на Националната банка, който бе избран вчера. Говорите за Петър Чубанов. Да, точно така. Очевидно е, че ДПС участва в тази, както я наричат по някакви причини, сглобка. Друг е въпросът, че ДПС и неговите партньори се научиха през последните 10 години да заобикалят факта, че една много голяма част от българската общественост не желая да вижда ДПС на власт, поради фактите, свързани с участието на партията във властта между 2001 и 2014 година. Но заобикалянето на това нежелание на значителна част от българската общественост да вижда ДПС на власт стана практика и в правителствата на ГЕРБ, особено след 2014 година, и в настоящото мнозинство, като едно от оправданията за това, разбира се, е, че не можеш да променяш нищо свързано с Конституцията, без да имаш конституционно мнозинство, т.е. мнозинство от 2/3 от депутатите в парламента. Господин Бабикен, оправдано ли беше създаването, съставянето на това правителство с външно-политическата заплаха, ако се случват нещата, които виждаме в момента? Сега имаме ситуация, в която едни хора 2013 година протестираха срещу така наречения бял буз, в който беше и Петър Чубанов, и изведнъж гласуват за него за не за какво да е, за подуправител на Българската народна банка. Вижте, има малко архаично виждане по този въпрос. Когато загубиш моралните основания да пребиваваш зад политическите цели, които си прокламирал, ти си загубил всичко. Дали в момента назначаваш някого някъде, това е време на радост за политици, които смятат, че така са изпълнили мисията си. Не, не е оправдано. Директният ми отговор е този. И не е оправдано, защото аз достатъчно дълго живях 10-12 години Борисов да ме пази от комунистите. Нали си спомнете тази мантра, дето той ме пази от комунистите, ако не бил той и те ще да изпълзят от землянките и да ми изядат кашкавала. Което беше тотална глупост, защото 90% от комунистите се реализираха през неговата партия. Включително бивши активисти на Държавна сигурност. Същия този човек обслужваше всички интереси на Путин в България. Същия този човек. Сега някакви други хора ми обясняват, че ако не били с него, Путин щял да се събуди в моята кухня. Да, геостратегически може би изглежда така, но изглежда така не защото те са с него, а защото Борисов беше принуден да върши точно това, което върши в момента. Той е склонен да целува всяка една посока на света. И в момента е в ситуация, в която може да целува само една посока на света и да върши точно това, което трябва. Кому беше нужно тези Минчев хора да отцапват собствените си представи за политика, влизайки в тази сглобка? Господин Минчев, нарушиха ли моралните си основания Продължаваме промяната и Демократична България да се наричат алтернатива, протестърски партии, промяна, вятър на промяната, с влизането си в не коалиция и сглобка с ГЕРБ? Имайки преди, че те съществуват на база противопоставянето с ГЕРБ, това няма какво да се лъжим. Вижте, аз съм политолог, не съм свещеник. Искам да ви кажа, че в политиката всяко решение е въпрос на избор. И избора далеч не винаги е между добро и лошо. Тоест не винаги само чрез средствата на етиката, на конвенционалната етика, вие можете да оцените едно събитие или едно явление. А в конкретната ситуация, която ние дискутираме, дали е легитимно и морално съществуването на подобно мнозинство и правителство, аз мога да ви кажа само, че вие като български граждани, както и всички останали граждани, имат право на избор. Дали да бъдат управлявани еднолично от президента, при положение, че в продължение на почти 2.5 години парламентът е един цирк, който не си върши работата, който не върши основната си работа да произвежда мнозинства,
А дали искате това положение на нещата да продължи, оставям на страна как управлява президента. Дали той трябва да управлява при наличие на парламентарен цирк, който отменя възможността и необходимостта да се управлява държавата законно, или да се състави някакво правителство, очевидно поради парламентарната конфигурация, между партии, между фракции, които са поемали ангажименти, които не могат да бъдат удовлетворени при подобна коалиционна ситуация, ако трябва, нали, да се върнем на вашия въпрос за етиката и морала в политиката. Добре, благодаря ви, господин Шапокян. Финални думи, буквално с едно изречение. Доста симетрично са удовлетворени и все пак не бива да забравяме, че в ръцете на тези политически сили бе възможността да управляват България и президента едва ли им е правил сеанси. Все пак, от друга страна, това означава, че служебните министри на Радев, Рашков, Кирил Петков, Асен Василев, Лорер и така нататък, да не ги изборявам всички, са участвали в това покушение на демокрацията. Добре, за две разбрах, години. Трябва да приключваме. Арман Бабикян и професор Огнян Минчев ни бяха на гости. Двамата с доста различни мнения за това, трябва ли това правителство да продължи да съществува, но и двамата са съгласни по една и съща тема. ДПС е част от управляващото мнозинство. Реклами.